Вчера бе погребан футбола. Бе погребана любовта. Беше бит човек само защото обича. 60 господа дойдоха да респектират публиката на ЦСК само и единствено защото тя си позволи да обича своя клуб. Дойдоха, за да не се случва втори път. Дойдоха, за да бранят 9-то място, което взема нашия клуб в момента. Дойдоха да бранят лични интереси. Дойдоха хора, които не са стъпвали на мач на ЦСК, които не ги познаваме, които ги виждаме за първи път. Дойдоха хора, които разбирам, че са световни шампиони, да респектират деца на по 18, 19, 20 години, млади хора на 25, 7, 30 и така нататък. Физически много по-слаби от тях. Дойдоха да охраняват любовта. Дойдоха да ни казват кого да обичаме, дойдоха да ни казват как да обичаме, дойдоха да ни казват какво да пееме, кога да пееме и как да пееме. Вижте, това е срам. Срам за цяла България. Ние се намираме в Европа. 2010 година, 21 век, страна членка на Евросъюза. Това, което стана вчера, е обида за държава, правителство, парламент, президент, за всеки един гражданин, заявява себе си свободен гражданин на Република България. Никой не може да ти каже кого да обичаш, как да обичаш и защо да обичаш. Аз съм прекалено незначителен на фона на това нещо. Господинът дойде с 60 човека и каза на 300 деца да си изберат нов шеф на фен клуба. Каза колко съм лош. Каза пред 300 човека, че собственика на професионален футболен клуб Ловеч е платил на мене и на Иво Цветков 50 000 лева да организираме нещата в Мездра. Ей, Богу, аз ще го съдя за това нещо. Каза, че съм взимал 15 000 лева на месец. Да, 3 000 лева аз ги взимах. И веднъж за винаги да спрат всички спекулации, ще кажа къде отиваха. Отвън има 70 човека, които бяха стюарди и си получаваха парите. Но тези стюарди не биеха феновете на ЦСК и не им казваха какво да пеят. 2000 лева отиваха за стюардите, 1000 лева отиваха за екскурзия, за хореография, за да помогнем на някой момче, което е в затруднение. Питайте ги отвънка хората. И докато се взимаха тези 3000 лева на матч от фен-клуба на ЦСК, всеки матч имаше и хореография, имаше и публика. Откакто ги употребява господина, няма да му казвам името, няма нито хореография, нито публика. След матча в Мездра секторът бе разпарчатосан на 1000 места. Това не може да го направи човек, който обича ЦСК. Разберете, господин Калуян Стоянов, шефът на стадион Българска армия, вместо да се поинтересува защо стадионът няма лиценз, защо стадионът е обявен за опасен, отива да се занимава с публиката на ЦСК. Ние от фен-клуба отидахме в общината. Видяхме, че трябва 12 цензура на таблото, като на Герена да се сложат. Видяхме, че трябва да се оправят туалетните в Г, в В, в А и да се направи втори вход в В сектор, втори ход в Г сектор, за да си играем мачовете на армията. Ами, това струва не повече от 30-40 хиляди лева. Това ли е цената да играем на Васил Левски? Аз не съм кадровик на Димитър Борисов и няма да бъда. Аз съм от ЦСК и ще хода на мачове в сектор Г. Не ме е страх от този господин. Но това, което става в град София, в Република България, на континента Европа, в страна членка на Евросъюза, не може да продължава. И ние ще се борим срещу това нещо. Не искаме да управляваме и няма да управляваме. Но ще бъдем коректив. Причината е една единствена. Обичаме ЦСК. Втората е, че си плащаме билетите.